Ваня, тук е кухо, брат. А? Кухо е. Ама аз го видях, че подаде от тебе, бе. Подава, тук дупката подава. Дара кога ми на то подаде. Тук ти подаде с цел, да се попаднеш долу. Аз постъпа, там съм долу. Знаеш какво? А така, давай! Леко е! Леко! Пламене, там не е страшно, бе, там се качваш, бе. Тук е камина, вляво ще караш. Давай, бе, дай спокойно, бе. Е, това не така, давай. Тя го спада, бе. Давай! Малко изправи десен. Изправи! Леко, стига, давай така, леко. Давай, бе. Добре, Давай, добре, давай. Давай, бе. Давай. Чакай, бе, там дървото види ли? Въобще я знам. Тук това трябва максимално вляво са. Вляво. Добре. Той се минава да ме. Тя името ще мине тук, бе. Просто горе трябва да дадеш, не трябва да влизаш.